Така, влизаме хора в този изоставен блок. Ей, Андрей, внимавай тука. По принцип в тази част на София, която в момента снимаме, сградите са разбитички, но със сигурност крият мистерии и зловещи готини преживявания. И особено имайки на предвид, че тук има мазета, интересно ще бъде, хора. Стойте до края. Да. Това е панелен блок, между другото. Изоставен. Хора, този блок е изоставен главно защото е несаниран и не са имали парите и техниката да го санират. Затова просто са изселили всички хора и са оставили ето това. Намира се в Ботунец. Елате, ако желаете. Тук има стълби за надолу и за нагоре. Ще ходим. Тук има стълбички, хора. Ще ги видим тях по-после. Това са асансьорни шахти. Знам. Ще слезем първо в мазетата обаче. Я. Нещо. Нещо. Колко е трудно тук да намериш нещо. И сега нещо. Защо не ги гледам тези работи? Така. Това е вече края, сега сме на бед. Да. Тук е забутаният край. А не, тук what the fuck. Това не е забутания край. Това не е забутания край. Добре, тук вече е забутания край и има хорица. Така че дай да се изпоприберем и да отиваме на долния етаж. Така, ой. Така, тук има стол и бутилки и всякакви глупости. Ай. Ник нигър. Хора, абонирайте се за още интересни подземия. Абонирайте се за други тунели. Добре, така. Изход. Ще го помним. То тук изходите не са малко, което е хубаво. Остави ми звъни по време на видеото. Добре, хора. Продължаваме нашето изследване на мазетата. Така, тук пак е тъмно. Ай, къде влезе? Абе, пусни си фенерчето. The fuck? Защо като говорим за фенер, моят изгасна. Армуата Сигма. Така. Това не е чаката. Така, тук няма нищо. Да се качваме на по-горните етажи на изоставения блок. А тук има втори изоставен блок. Така че, хора, 10 лайка, отиваме и при него.
И тук е горяло. И има плочки в същото време. Което малко контрадиктва накарай. Ти иди натам, Андрей, аз отивам натам. Така, хора, ако обичате мистериозни, незнайно изоставени помещения като това, харесайте клипа и се абонирайте за Skibidi канала. Да не ви намирайте. Мали, тук какво забита, мали. Доста унищожено мяза. Ама ще продължим. По принцип, тук най-лесно ще бъде да се види просто отгоре какво има. Защото принципно тук е еднотипно. Обаче в миналата сградичка намерихме разбит телевизор. Така че кой знае и тук какво може да има. И аз идвам главно за да знам малко история за сградата. Малко други работи. И разбира се, за да ви я покажа на вас. Хората, които идват в сгради само за да намират предмети, да правят каквото си искат. Обаче това прави преживяването по-зле за другите хора. Така. Тук това е електрически контакт. Тук има тоци. Тук има токови работи. Skibidi. Пак контакти и разни други букуци. Гледай. Зарядно. Зарядно, батко. И други букуци. Значи техника е вероятно да има тук. Защото хора, ако помните изоставената сграда с компютрите, там също на външен вид беше много разбито, ама техника имаше в изобилие. Погледнете, хора. Ма то призрачно, то празно, то пропаднало. Ой, Андрей. Пален. Хайде да се качваме. Така. Колкото повече се качваме, толкова повече плочки виждам. Което е странно за сграда, където всичко е разбито и тук точно има плочки на всеки етаж. Още кабели. Забелязваш ли как 2 етажа подред, точно на това място при асансьорите има кабели всеки път? Некой ромлянин идва тук да си събира кабели. Аз съм сигурен в това, аз съм убеден в това. Готино, хора, красиво. Между другото, я ми пишете в коментарите, вие какво мислите за такъв вид сгради, които са по-разбитички, обаче по-страховити и мистериозни като цяло? Харесват ли ви или добър на стария си стил видеа? Пишете в коментарите, хора.
Тук има много голяма дупка, където трябва да бъде парапета. Внимавай! Да. Сега вече тук няма кабели. Ти продължавай натам. Добре, аз продължавам да Така, хора. По принцип, за тези от вас, които са от този район, Ботунец, знам, че има много гледащи от вас. Виждате ли този камък? Този черен асфалт. Прегледайте го много добре. Прегледайте му и формата и го потърсете. Който го намери, да пусне една снимчица в Инстаграм, да ма тагне и да ми каже: Бего, намерихме камъняка. Да видим дали някой ще намери този камъняк, докоснат от мен. Сега е време да изчакаме Андрейчо на тези стълби. Здрасти, Еми не му отне дълго да дойде. Колко етажа остават по дяволите? Не много. Не много. А мене ми е интересно как по дяволите се стига до онова крило на панелката. То да не е отделно, бе. Не, защото... ако това е другото крило на... Добре ли си? Чух спъване и падане. Ако това е другото крило на панелката е отделно, не тъп ще бъде. Аха. Значи са свързани, ама не може да се мине. Свързани са, хора, ама има стена. Смажете този лайк бутон, за да погледнем в другото крило на панелката. Чай да спра да трябва NPC Idol анимации. Андрей, важна задача за теб. Прегледай този етаж и в двете посоки. И аз ще прегледам горния. Чакаме се точно тук. На това червено петно. Давай, Андрей, вярвам в тебе си. Тука се срещаме. Ха-ха-ха. Ето го и горният етаж. Мале. Колко не ми е приятно да бъда на несаниран панелен блок. Изоставен при това. Чакъла на покрива е мек. Готин. И е там в далечината има нещо друго изоставено, както и целият завод Кремиковци. Красота, хора, красота! Абсолютна красота! А там в това помещение какво може да има? Ай! Тук пещера, бе! Пълна следена висулки и то.
Хора, това ще бъде пуснато като шорт. Андрейчо, какво ти беше мнението за този блок, който ще доизследваме във втората част? Тук имаме достатъчно харесвания. Мнението ми е, че просто беше много малко ядажи. И има много голямо, високо нещо има. Имаше пропаст и разни такива с такива работи. Пропаст има за много. пещерата, какво мислиш? Ами мазето беше горе-долу готино. Не, за пещерата. Ти знаеш, че под нас има 1 метър високо помещение, такова трябва да клякаш и то под целия покрив и следени високи пълно при това. Наистина ми хареса и мазетото малко не ми хареса толкова, но пак малко ми хареса. Ясно. Това от мен, хора.